Кире, здрасти! Добре дошъл в канала. Не съм те виждал от повече от 5 години. За тия, които не тъп... Кирил Танев е една от бележитите фигури в българската фитнес индустрия. Не за друго, а защото е един от много малкото, които остана на пазара през многото бури и неща, които преминахте, които преминаха. За много от нещата, които преминаха, но по-важното той ще разкаже сам за себе си. Киро, аз ти благодаря, че си ми на гости. Здрасти, Стан, много ти благодаря за поканата. Знаеш, че аз съм фен на твоя канал още в началото, когато започна да го правиш. Така че за мен е удоволствие, че гостувам при теб. Прав си, че се бяхме видяли преди 5 години, съвсем случайно. При това заедно имахме няколко продукции в Бори Конструктор. Но пък благодарение на социалните мрежи имам чувство, че се виждаме постоянно. Така че аз знам с какво ти се занимаваш, ти знаеш какво аз правя. Така че много по-лесно благодаря на тия социални мрежи и този канал, който ти развиваш, е, че може да се направим наистина един хубав разговор, а не да се питаме от начало ти как си, какво правиш, как минаха тия 5 години и двамата знаем, нали, какво се случи. И двамата знаем, че минаха бързо. Минаха бързо, да, наистина минаха неусетно. Кажи ми, какво се случи най-значимо за последните 5 години, да речем, откакто не сме се виждали с теб? По отношение специално на фитнесът, ти имаш много добре развита социална медия в Instagram, поне където най-много следи неща, имаш магазин за хранителни добавки, отделно онлайн коучинг бизнес. Как се разви през последните 5 години нещата за тебе? Виж, аз започнах преди малко повече от 10 години да се занимавам с този бизнес. Тогава всичко беше много по-различно от днес. Тогава, като кажеш, че си треньор, това въобще не говориш на никой почти нищо. Аз съм от Бургас, малък град, тогава никой не наемаше треньор, персонален, с който да отиде на фитнеса. Наистина много хора, които гледат сега видеото, ще им стане странно как така, но наистина е така. Ти също, ние горе-долу сме набори плюс-минус някоя година, но ти знаеш, че преди 10-12 години да си наемеш треньор в малък град беше немислимо. Само единствено в София, нали, по-заможните хора си наемаха треньори, но въпреки това мен винаги ми е било страст още от малък, нали, да се занимавам с това нещо, така че тогава започнах. И всъщност последните 5 години са едни от най-силните, просто защото самата индустрия в България, в Европа направи този голям ръст. В началото, както всичко, аз се занимавах с програми, написане на листче, постигахме хубави резултати, но след това знаеш, че за да се задържиш в един бизнес, трябва да бягаш много бързо и да следиш какво се случва, да надграждаш, да бъдеш иновативен, но да следваш тренда. Това направих и аз с социалните мрежи, с блога, който направих, сайта, който имам и абсолютно всичко друго. Следвах тренда, но по моя си начин. Винаги съм старал това, което правя, да го правя като хоби, все едно го правя за себе си, следвайки тренда. И всъщност точно това се получава. Моето ежедневие, моят коучинг, всичко, което правя, само че заснето на... дали ще бъде на телефон, на видео, дали ще бъде на снимка, дали ще бъде с пост, но общо взето това е. Аз не можах да направя като тебе. Аз през 2010-та емигрирах и няма как да не ти задам въпроса. На тебе минава ли ти през всички тия години да отидеш някъде другаре, в Англия, в Испания, знам, че ходят много хора, що ли не в Штатите, въобще как стана така, че пък ти остана тук да се бориш в България? Еми това е най-странното нещо и аз от ден днешен на... Нали, се връщам в годините, аз завърших търговската гимназия с пълен отличен, след това завърших маркетинг също с пълен отличен и тогава, когато аз бях твърдо решен да се занимавам, нали, с маркетинг, с реклама, с продажба, всичко, което е свързано с маркетинга, тогава, нали, не предполагах, че реално ще се занимавам с това, но в фитнес индустрията, аз бях убеден, че това нещо в България има бъдеще, т.е. аз мога да изкарвам добри пари в България и когато го казвах това нещо, когато завърших, имам при това преди 20 години, казвах тогава аз един ден ще печеля по 5000 лева на месец, значи преди 20 години 5000 лева не са както днес 5000 лева, в смисъл това звучеше някаква фантастична сума, нали, тогава заплати бяха по 250 лева, всички ми се смеяха, аз бях сигурен, че един ден това ще стане и работих в тая посока. Явно съм се заблудил, защото ти виждаш, че в години се оказа, че в България, нали, икономиката и това, което сме си говорили с тебе, не е тази, която е по учебниците, не е тази, която е по видеята, не е тази, която е в щатите. Ти знаеш, тук нещата са доста по-различни. И ако днес аз съм на почти 40 години, знаех всичко това, т.е. ако тогава бях погледнал реално на ситуацията, може би наистина днес нямаше да бъда в България, но така или иначе избрах този вариант, останах в България, направих що горе успешен бизнес и най-вече това, че имам тук семейство и дете, ме задържа и през последните години, защото няма да крия, че имах възможности за Англия, след като направихме няколко успешни състезания в WBFF, получих много апетитни покани да бъда треньор в Лондон.
бях на косъм, но семейството, родителите ми, които са тук и също имат нужда от мен, детето, което е тук, и това бяха причините, които да остана. След това имах възможност за Испания, обожаваме тази страна, може би един ден, ако отида някъде, това ще бъде в Испания, но за сега смятам да наблегна върху това, което правя, върху бизнеса, който развивам в момента, и естествено да го изнеса и него в чужбина, но това би било най-добрият вариант. И също не забравя, че ти живееш в Бургас. Значи, както е казал Хемингуей, всичко, което не е до морето, е провинция, така че къде е Лондон, къде е, къде е Бургас? Къде е Бургас? Да. Еми да ти кажа, трудно е за човек от малкия град, е доста трудно да направи, да набереш популярност, да създаваш трендове, просто да бъдеш някой. В България ти знаеш, че е доста трудно. Така че и това, че съм избрал да бъда и в Бургас, а не в София, също, нали, си оказва влияние, но това са неща, които са ме научили да бъда малко, да влага малко повече усилия и да става малко по-добър в нещата. Също през това време много ни помогна и развитието на социалните медии. Ние споменахме Бори Конструктор и трябва да им ударим нужния кредит. Сега като почнахме да подготвяме тази продукция, ти ги спомена. Да. И мисля, че заслужава още на времето, като се видяхме и се запознахме при тях всъщност. Той може би с това почна и тренда в България да се записва и да се прави все повече съдържание на базата на него, всъщност хората да развиват личен бранд. И бих искал сега да обърна леко темата и към това. Какво би казал на младите треньори, които очевидно влизат и излизат все повече в момента в индустрията и искат да развият личен бранд, като в ролята на човек, който вече го е разбил, какво мислиш, че е важно човек да направи на първо място да го разви? Виж, относно Бори Конструктор просто надскочи времето си, защото тогава, когато правихме YouTube предаванията, реалитита, бяха изключително добри, но както знаеш, един бизнес или един продукт трябва да бъде много добре монетизиран, за да остане и да пребъде в времето. Същото е и това, което мога да кажа на всички млади момчета, дори да не са толкова млади, които искат да влезат в тази индустрия. Много е хубаво първо да знаете какво правите, т.е. да имат базата, знанията и възможността да гледат от всяка една гледна точка, т.е. да имат топ услуга. От там нататък тази топ услуга трябва да бъде много добре монетизирана. Защото аз познавам и ти също няколко различни страни. Има хора, които изключително много разбират от този бизнес, разбират от правенето на бизнес, но не са толкова добри професионалисти. Продават се страхотно, но услугата им не е толкова добра. Това в краткосрочен план носи страхотни дивиденти, в дългосрочен е пагубно. Отделно има хора, които са изключително добри професионалисти, но не могат да продават себе си, което също е без значение. И колкото и добър професионалист да си, ако не вариш пари от това нещо, ако не го монетизираш по правилния начин, реално ти просто талантът ти е пропилян. Така че на всички съвета, които мога да им дам и това, което аз следвам, първо създадете страхотен продукт, после се постарайте този страхотен продукт да бъде видян от колкото се може повече хора. Това е рецептата. Супер, супер съвети. Аз си мисля, че за България, където, както ти спомена, нещата са много трудни, много предизвикателни и за малки, и за големи бизнес, защото едно е да казваш, аз имам бизнес, друго е, както ти току-що спомена, да правиш пари от него и че ти остават пари. Защото едно е да ти минават едни пари, друго е да ти остават, и друго е да е sustainable, защото много хора, особено от младите треньори, както така, не толкова младите, и старите треньори, не си дават сметка за следното. Значи, едно е да си голям специалист в дадена област, друго е да можеш да изкараш пари и, за други думи, да монетизираш знанието си, което е много важно. И тук сега в случай, че някой хейтър скочи отдолу в коментарите и коментира, да, виждате ли само за пари, вижте момчета и момичета, и мъже и жени. Ако не беше така, да успеем с Кирил Танев да се задържим в индустрията, нямаше да има това предаване, което в момента възабавлява, надявам се, че ви и образова за тези, които искат да направят нещо. Така че, ако човек си върши добре работа, той би трябвало да бъде заплатен достойно и да може да има един добър живот на базата на всичко останало. Обаче, Киро, има сега нещо друго, което малко да разчупим така формата, защото стана малко като Bloomberg в домашен бър. Но мисля, че беше важно. Бях си го запълнал да говоря с тези за това, защото си в бизнеса от толкова време и си в фитнес бизнеса. По-късно малко ще кажем за новото начинание, което вече не е толкова ново, но за мен е ново. Но нека първо да се обърнем към това, с което хората най-вече се познаваха. Това са хранителните добавки. Сега е лято. Малко вече е края на лятото, но да кажем, че хипотетичен сценарий. Някой има, да речем, на 15 септември, на 10 септември заминава на море.
човека има да маха около 5 кг, какви са 5-те стъпки, които би го посъветвал, обаждат се по телефона, Киро, няма друг вариант. Може ти и приятел, може ти и клиент, искаш от сърце най-добрия съвет да му дадеш, може да включва диета, тренировка, кардио и една добавка. Какво би го посъветвал? На 15 заминава. На 15 заминава и има горе-долу, да кажем, около месец, което е достатъчно, за да може визуално да се повтвърди малко, да изгуби малко вода и да придобие самочувствие. Защото, както знаеш, понякога ние изглеждаме страхотно, но в главата си изглеждаме отвратително. Понякога не изглеждаме толкова добре, но се чувстваме страхотно. Точно така. Тъй като за 15 дена не можем да свалим 15 кг мазнини, да натрупаме мускули, което е ясно, но пък когато искам да помогна на един човек, значи много важно е, и аз винаги съм казвал, много важно е да се види точно каква е целта. Целта е за 30 дена този човек да изглежда добре. Първото нещо, което ще му дам, това нещо, което да му супресира апетита, за да може да спре да се храни. Ще му дам добавка комбинирана с пробиотици, за да може да почне малко по-често да ходи до туалетна, да се забърза метаболизма. По този начин ще свали голяма част от задържаната вода в корема, т.е. ще загубим 1-2 см от талията. Ще му дам продукт, който да изкара и другата излишна вода, която е задържал поглезене и така нататък. Ще му дам и някакъв продукт, ако е мъж, който да му нормализира нивата на тестостерон и естроген. Това са нещата, които ще дадат веднага моментален резултат, защото ще рекомпозират тялото, ще стои малко по-твърд, малко по-сух, с по-изхвърлена вода и супресията на апетита ще му позволи да изгуби няколко килограма. Тоест ние ще направим една малка магия за 30 дена да падне 5 кг, но да се чувства изключително добре. Така че това е. Но когато се върне и ако иска наистина това да бъде реалистично, ще се отделим 3 месеца. За този един месец това е, което ще направя. А каква трябва да му бъде примерно тренировката? Взема тия, да речем, добавки. Какво да ориентирай го просто? Всеки ден ще тренираш, защото имаме само 20-30 дена. Абсолютно всяка сутрин ще прави кардио на гладно. Това е абсолютно задължително. Всяка сутрин кардио на гладно. Значи и с добавки е пак кардио. Да, задължително кардио на гладно, абсолютно всяка сутрин. И една силова тренировка вечер. Да кажем, 2 дена тренировка, 1 почивка, 2 тренировка, 1 почивка, защото все пак трябва да ни го и съсипем. Да кажем, ако е човек, който е тренирал постоянно, може да си позволи и всеки ден тренировки, но евентуално ако е някой човек на средно ниво, 2 тренировка, 1 почивка, 2 тренировка, 1 почивка силова, с малко по-големи тежести, за да може да направим самата мускулатура по-твърда и по-стегната. Нали, няма смисъл да започваме с супер серии, дроп серии, типична бодибилдинг тренировка с по-големи тежести, за да може да направим по-голяма плътност на мускулатурата, сутрин кардио на гладно, за да изкараме мазнините и водата и общо взето за един месец ще даде... Ще продължи. Последно да добавим към това, биха били препоръките за храната? Да речем, какво? Нули ли ще прави въглехидрати? Просто ще ги намали малко ли, ще ги броили? Какво би му препоръчал? Това, което бих препоръчал, аз е първото залагаме абсолютно на всяко хранене на белтъчни. Аз за хора, когато търсим големи резултати, правя храненето на всеки 4 часа, за да може да има достатъчен прозорец за горение на мазнини, изключително нисък гликемичен индекс, за да не си играем с инсулина, за да няма апетит, белтъчина на всяко хранене, умерени въглехидрати към ниски и умерени към ниски мазнини. Това е нещо, което дава най-бързи резултати. Супер, супер. А има ли нещо като допълнение и като опашка на същата тема? Има ли някоя нова добавка, която да речем е излязла последните 3-4 години, която така да е геймчейджър? Защото сега, преди да започнем видеото, говорихме с теб, ти ми спомена за доста различни неща, вкусове, как са подобрили на някои неща. Има ли добавка за изчистване, да речем фетбърнер, може би термоген, липотропен, който да е нещо ново и който хората наистина казват, бе, това помага да работи, било апетита, било мазнините. Виж, значи преди време, както знаеш, индустрията направи един брутален скок с откриването на предтренировъчните продукти, с мощните фетбърнери, които имитират ефекта на ефедрин. За съжаление, голяма част от тях в Европа ги забраниха и забраняват всеки ден. Забраниха Юхимбина, забраниха страшно много добавки, които наистина работят. В момента това, което е геймченджера и това, което аз винаги съм препоръчвал, винаги съм правил през годините, но съм го правил с няколко добавки, в момента са формулите, които са оптимизатори на хормоните. Хората започнаха да се светват и индустрията започна да се светва, че когато има хормонален дисбаланс, каквито и усилия да полагаш, резултатите са минимални.
Затова започнаха да се правят комплексни формули, които стимулират щитовидните хормони, които стимулират естрогена, които намалят естрогена. Тоест тези формули са бъдещето и това е най-новото нещо, което ще подаде резултати, комплексни оптимизатори на хормоналния баланс. Защото се оказва, че голяма част от хората в момента имат много сериозен хормонален дисбаланс, а лошото хранене и стреса са именно причините. Висока кръвна захар, постоянно нестабилни нива на инсулина, нисък тестостерон, това са големите проблеми. И ако 50% от хората успеят да си вкарат хормоните в ред, това нещо естествено ще даде доста добри резултати. Така че това са геймченджерите. А има ли някакъв бранд, към който може да насочим, защото все пак някой ще каже, виж, това е интересно. Има ли нещо конкретно или просто тази линия, така, суплементи? Има много брандове, които имат едни добри продукти, добри са в едно нещо, по-слаби са в друго. Това, което аз правя, върху което работите, знаеш, че аз пуснах линия добавки, Burn 1, Burn 2, Burn 3, там играем по същия начин, но с фетбърнерите. Сложил съм, нали, в моите фетбърнери регулатор на естрогена, сложил съм регулатор, който изхвърля водата, но те обезводнява. Използваме, нали, билки, но всичко това е билко, което, нали, регулира хормоните. Така че и аз работя върху тази, в тази посока, но изцяло с билкови и натурални продукти, което всъщност ще бъде следващия тренд, защото хората искат да избягат от препаратите. Супер, аз не знаех, между друго, затова знаех за линията, не знаех конкретно за този детайл, съвсем честно ти казвам. Да. И в такъв случай повече информация хората могат да видят, предполагам, на твоя уебсайт или нещо. Да, аз постоянно пускам нови, като има някакви нови добавки, нови интересни добавки, винаги ги пускам. И много е важно просто да намериш и подходящите неща за тебе, които работят за теб. Ти знаеш, че хората сме доста индивидуални, така че постоянно излизат нови и нови неща, но това е общо взето тренда. Човек трябва да обърне внимание на това, че трябва да се вкара първо хормоните в баланс и оттам нататък вече всичко се случва в пъти по-лесно. На теб ти е ясно, че когато хормоните са ти в баланс и си вкараш храната, е много по-лесно, отколкото когато всичките хормони са ти разбазикани, най-добрата диета няма да даде добри резултати. Говорейки за това, значи вкарахме го това момче във форма, говорихме какви нови продукти се излязли. Сега обаче трябва да се подсладим живота с нещо и доколкото знам сега, ти ще ме поправиш, ако не съм прав, но последния продукт са някакви мъфини или там, ще напълняваме ли, ще отзовем. Каква е историята с тях, как се роди идеята, какво представлява тия неща? Значи, виж, аз съм от хората, които пътувам изключително много. И винаги, когато съм пътувал, голям проблем е било носенето на храна. Ли, знаеш, пилео рис, не е проблем да се носят оризовки, но това нещо в един момент, нали, не е толкова, когато пътуваш по 3-4 дни. И аз доста често си правех нещо като палачинки, като кекчета с пълнозърнесто брашно, яйца, овесни ядки, стандартна бодибилдинг храна, която повечето хора си правят, момичета, момчета, много разпространено. Обаче започнаха пътуванията да ми стават по-дълги, по 3, по 4 дни и аз просто не мога да си направя 4-5 палачинки. И тогава решиха, бе, и влизам, нали, на бензиностанциите, взимам си различни протеинови барчета, но както знаеш, вътре състава не на всички е абсолютно подходящ. Тоест аз искам да си е класиката. Брашно, яйца и протеин. И си казвам, добре, не може ли да измислим нещо, което да е брашно, яйца и протеин, обаче да може да издържа по-дълго. Свързах се с няколко фирми, дали могат да ми го направят по този начин. Иска просто да бъде, сега съм си го правил сам вкъщи. И направихме първия вариант на мъфина, който беше супер диетичен. В интерес десетата имаше 3 грама мазнини, никакви захари. 30 грама протеин, изключително много се ронише, капише, хората викат, какво това нещо, то не се яде. Аз казвам, дама, то е супер чисто. И те, дама, не е вкусно. Увеличихме мазнините, сложихме, нали, полезни мазнини, увеличихме малко въглехидратите, направихме заливката, нали, по-вкусна и направихме всъщност един много вкусен. Сега в момента мафинът е изключително вкусен, с теб си каплим по един след малко, който е балансиран. Но хората искат вкусно. Дарахме им нещо, което е вкусно и е здравословно. Но мен продължава да ме гложди идеята, че искам да е нещо още по. И сега в момента пускам следващия месец, началото на септември, мъфини, които ще бъдат още по-здравословни. Тоест, още по-хелти, без абсолютно никаква захар. Още по-изпилени. Това ми беше идеята, не мога да избягам от нея, разбираш ли? Аз, да, и в, да. Това, което ти казах преди малко и в бизнеса. Бизнес е окей,
Харесва ми, да, направихме продукт, който се купува изключително много, който е вкусен, който е балансиран, но аз искам нещо още по-чисто и направих мъфин, отнеми около 3 месеца разработка, но следващия мъфин е изключително чист, никакви захари, никакви трансмазнини, само 3 грама наситени мазнини, което за 100 грама продукт с 3 грама наситени мазнини нищо, само полезни мазнини вътре и балансиран от към белтъчини, за да може да става и за деца, всъщност той е с 21 грама протеин вътре, което не е малко, но ти знаеш, че по-големи количества белтъчни за децата не са окей, пък аз именно дъщеря ми също взима по едно мъфинче за училище, така че гледам да, нали, да не е чисто бодибилдинг храна, да става за абсолютно всички. И не само това, аз обиколих доста из България, в доста зали вече е разпространен, доколкото разбирам, не просто е създадена, вече и дистрибуцията му е уредена доста добре. Да, ти знаеш, че един продукт, един бизнес, за да работи добре, трябва да имаш добър продукт, трябва да имаш добра дистрибуция, трябва да бъде ценово добре ориентиран и трябва да имаш добра реклама. Аз мисля, че с Muffinal успяхме да го съчетаем, т.е. тия 10-12 години назад, нали, ми позволиха да направя тази организация. Не става за ден или за два, но аз съм щастлив, че и хората го приемат доста добре и нещата се получават. Супер. Ами аз ти предлагам да си оставим още материал, така да кажа, за говорене, защото говорихме преди видеото, изговорихме тези неща сега, но все пак, уважаемия зрител, знаем колко е заед. Лято е, не че ще тръгне да работи толкова много, но лято е, човекът иска да отиде на плажа, да отиде на ресторант, ще им оставим малко време да направите това и им обещавам, и поне аз им обещавам, че направим още и нова среща, за да опитаме и новото поколение на мъфините и аз просто се надявам да не е след 5 години. Обаче преди да се разделим, искам да оставя последната дума на тебе. Какво би било това едно нещо, което би препоръчал на зрителя, който нагледа в момента, което може да направи всеки ден и да му подобри живота в едно или повече отношение? Първото нещо, аз също искам да ти благодаря за поканата, да кажа на всички зрители, че могат спокойно да следят твоя канал, моя канал, т.е. те ще имат постоянен допир до мен, до теб, до нещата, които даваме като съвети, така че ние не изчезваме и това видео е само едно начало. Много се радвам да направим още едно видео с още повече неща. От теб и от мен знаем, че и двама с теб имаме много проекти. Това си говорихме в началото. И това, което ти казах и на теб, и това ще кажа на хората сега, и това ще им бъде съвета финалния. Много хора, за съжаление, се страхуват от провала, страхуват се да пробват нови неща. Стават сутринта, те са нещастни и смятат, че нещата не вървят, няма да тръгнат, ще се провалят и така. Хора, най-важното нещо, това, което и аз и Стан следваме като концепция в живота, независимо дали става въпрос за фитнеса, за бизнеса, за нещо друго, наистина, вярвайте в това, което правите и това, че един път се провалите, не означава, че се провалите втори път. Може, нали, да имате, да е трудно, може да има различни трудности, може да има различни провали, но е важно човек да вярва в това, което прави. Няма значение дали става въпрос за нашия бизнес или за друг. Става сутринта с идеята, че днеска денят ти ще направиш всички възможни усилия да стане по-добър. Да, може би днеска няма да е, утре няма да е, но след година, след две, след три нещата могат да се получат. Така че това ми е съвета. Вярвайте в себе си и се трудете много и по този начин всеки ден ще ви се отплаща. Кире, и последно, ако има едно нещо, което хората могат да направят днес, което може да промени живота им за напред, какво би било то? Какво би ги посъветал? Може да е фитнес, може да е бизнес, някакъв съвет, който да им бъде полезен. Това, което мога да кажа на всички хора и това, което с тебе сме си говорили много пъти, това е, че хората трябва да вярват в себе си и да не се отказват. Проблема на повечето хора е, че захващат нещо, то не се получава, отказват се и всичко приключва. И за да успее един човек в нещо, сутрин като се събуди, наистина трябва да бъде с нагласа да даде най-доброто от себе си. Освен да вярва, да работи, да не се отказва, да прави един път, втори път, трети път. Не винаги нещата се получават от първия път, не винаги се получават от втория път. Моят съвет на хората, независимо дали се занимават с фитнес, с бизнес или някакво друго нещо, опитвайте, давайте всичко от себе, старайте да бъдете най-добрите в това, което правите. Рано или късно това ще ви се отплати, стига, разбира се, да не се отказвате и да бъдете добри в това, което правите. Защото има много хора, които дават усилия, но, искат, вярват, но не вкарват прекалено много усилия. Трябва да даваш наистина много от себе си и да вярваш, тогава нещата ще се получат. И има едно нещо, което Киро пропусна, за да бъдете още по-успешни. Ударете един лайк на канала, запишете се, защото е напълно безплатно. Повече линкови информация за всичко, което говорихме, къде намерите Кирил, нещата, които те правят, да видите повече информация, сайта, мъфините и новото поколение мъфин,
информация за тях ще намерите отдолу в видеото. Аз ви казвам чао и ще ви видим отново в следващото видео. Чао от мен!